Здравейте хора, как сме? Днес ще играем Майнкрафт. Продължаваме в поредицата. Да знаете, че загубих сейфа на нашия свят, така че започваме нов. Така, пускане. Да видим колко време ще оцелем. Не си включих допълнителните глупости. Нищо. Да изключим това. Тогава, да знаете, известно време няма да има качване на епизоди още. Нямам достатъчно време. Иначе съм подготвил няколко записа за качване, но не мога да кажа кога ще кача. Нямам време да се занимавам с обработване им. Чакай си про музиката, че ме дразни. Аудио. Music. Чакай, настройки. Кога тези неща ги включвам задължително? Това работи ли? Що съм без устава? Май не съм си я направил. Нищо. Дали е това? Сигурно съм променил скина. Съм видял, че без скина. Този е изтеглен от интернет пространството, така че по-нататък ще си направим свой собствен. Но до тогава дай това дърво тук. Това равин ли е? Не. Еп. Сам паркурист. Изпълнят някъде. Дай си харесвам място, където ще се настаним, да не умрем. Ой, това май е хубаво. Тук май добре ми се падна в пустиня. Сега такава гора. Там има пещера, там ще отидем. Дай пум. Карай пуе, бе. Както си... Две дърт. Ето ще сложим. Малко пръчки, малко подкос. Кирка, брадост. Меджа всеки случай. Кой защо шум, бе? Все пак съм... Та жега е. Има въглища, виждам. Ще ги вземем. Най-вероятно. Извинете за това. И се надявам съвсем скоро да имам повече време за YouTube канала си, защото нямам време за почти нищо, даже и за стримърския си акаунт. Дай още камък, че трябва да си построим това подводна пещера ли? Не, благодаря ти, Крипър. Не ми трябва.
Къде сложих тези два блока дърт? Мисля е там да ми е къщата, между другото. Е там отсреща, където това мяващото там. Но колкото да си направя някакви инструменти, по-здрави. И няма май да оцеля тази вечер, ще видим. Защото ми трябват още материали. Ще отидем от среща да си построим някаква постройка, колкото да оцелявам през вечерта. Камил. Знам, че ги има. Ако ще се падне, да отива в новия байом да се спална. Член, това е хубаво, ще се направим една. Всичкото дърво, такова. Дано да стигне. Колкото са едновременна постройка. Постройката на там ли да гледа, на там ли? Там има нещо. Ма е село. Ще отидем след вечерта. Къде го сложих пак? Не ми харесва. Как стана? Така е май по-добре. Правим една по-различна постройка от постройките, които си правим по принцип. По рода си. После ще си копираме една постройка от другите места, където съм си направил постройки и така. Искам да ми е широко, всеки път си правя по-тесно. Прекалих. Май няма да оцеля през вечерта. Ще се кача на защитна позиция или ще се закопая. Къде е средата на това пусто нещо? Май е тук. Не ми харесва как се получи.
Ама за сега толкова са. Тук само ще го заградиме тук в този гълче. Стъм възсилно, още малко време. Бързо. Ще направя звуци тук в тази игра. Там виждам, че нещо гори. Виждам зомби вече. Което не ми харесва, но това да направим. Поне искам да съм защитен. До някаква степен. Зомби. Какво да направим? Ще се отворим на високо. Не! Тук е било на един удар. Не, крипър. Не съм готов. Чай, само колкото ги сложа за защита. Ме бутна нещо, чакай клика. Ох. Лоша храна. Това ще го сложа, не ме интересува. Видя ли крипър, скача назад, да знаете. Чуя звук от крипър, скача назад. Скелет. Оф. Мразни скелетите. В момента половин сърце. Нямам. Чакай да си кача това половин сърце. Ето. По-мрънка така е. Не знам, че не би харесва дизайна на къщата. Ще видим. Ще го измислим. По-нататък. Кирката ми се щупя. Нямам дърво, нито пък камък. Дай с голи ръце, тук няма. Опасност за мен. Защото умера и това ще е. Махам се. Дано да стигне. 24 съм взел. Там виждам селище, но... Пали видярите, че оцелят. Хайдей! И тук да му ги бия. Готова работата. Даже ще имам възможност да си им правя тук и си фърлих често.
крафтинг тейбъл, аз пък често. Не знам, ще е дърва, но какво да направя. Така, докато да смускатирим. О, паднах. Да правим левели малко. Сега. Нещо не ми харесва дизайна, май ще си харесвам някой от интернет. Но нека посъбера малко повече материал. Вилиджер, не искам да го убиям. Падни в дупката, падни в дупката. Айде, готово. Ох. Ти е по-надолу. Стой си там. Тук имам вилиджер. Зомби. Дано да не изчезне. Тук имам пък още двама. Те пак от цялото ли идат? Един ми тъчи, един ми е предостатъчен за сега. Бебето не ми трябва да даде ми морков. Ох! Как ми го вкара? То демидж. И аз ще вкарам един. Айде, е така. Да има с няколко... Ще крие така на мога да набием. Да, на куцево. Взех си хапване. На дъстъга какво служих? Дъска? Въп! Чух, че ми се чупи нещо по мене. Чай да не умра аз пък от агресивна злоба. Крий парче, там виждам пръчки, листа малко. Селището виждам, че там все още, ама дали има виджери или не, не мога ви кажа. Аре, изгряй по-бързо е. Светлина. Ще чупа всичките такива, мога да направя врата нещо. Да сега не съм сетил. Има шанс да ми я щупат. Ще са чупливи. Мрънкайте си колкото си искате, за да съм защитен. Добре, че подводните зомбите не могат да чупат врати. Не, сега обикновеното ще почне. Или майко няма вече това. А да, извиня слънцето. Горете, майка. Ох! Къде да бе този скелет?
Зомбите, скелети. То взе лъка. Какво така е? Ох, любимият му газо. Усетих. Я, F5 лежи. Вие къде е стрелата? Няма я. Да виж какво е направил тук. Куче, нямам кокъл, имам кокъл. Мога и да правя да тъпът му. От първия път. Това е шанса, знаеш колко е малко от първия път да стане. Сега ако намеря и дружка, ще си имам глъдница. Това вече ще накарам да седна тук. Седни, хъпни си. Седни, и аз ще хъпна. Една вечер преживяхме. Така. Колко време вече на кадър. Еми, до следващия път, хора. Чао, чао от мене.